За изпълнение на топка и лента. Ето виждате 28 и 100 за Рафаели, без груба грешка, но 12 за трудност. Вече наблюдавахме няколко оценки над 13 за трудност, както беше при Онофричук и при Варфоломеев. Да, първите 13. Да. Дори самата Тара Драгаш беше с 12,900. Но стига толкова за конкуренцията. Сега е време Стиляна Николова да излезе на килима в Талин за своето първо изиграване в днешния ден. Именно на съчетанието и с лента. Maybe the face I can't forget, a trace of pleasure or regret. Maybe my treasure or the price I have to pay. She may be the song that summer sings, maybe the chill that autumn brings, maybe 100 different things within the measure of a day. The meaning of my life is she. Да. Затаихме дъх. И вчера, да, остави ни без дъх Стиляна. Много силно започна. На финала, честно казано, не можах аз лично да видя дали успя да лови стика. Увъртя ли се около ръката или падна на пода. Надявам се да ни покажат режисьорите малко по-близко този план. Иначе много събрана Стиляна, много концентрирана. Ето тук виждаме прекрасен контраст на музика и движения с тяло, динамична промяна. Много хубави пируети, които направи тя, чисти 4 оборота в панше, странична везна 2,5 завъртя, пируети, които ще й донесат точка и малко. Ето тук виждаме финала, да, за съжаление с грешка. 0,5 е това изпускане и целият риск пада. Много нелепа грешка, точно на финала. Може би тя така заложено е да направи 3 кълбета, изпълни 2, опита се да хване